Сега при мен е Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топофикационните дружества. Защо поканихме господин Георгиев? Защото излезе информация, че Топофикация София обещава по-ниски сметки за парно. Какви са причините обаче? Ще се оправдаят ли очакванията на експертите и тези прогнози? Здравейте, господин Георгиев. Скрихте за момент усмивката. Не знам защо. Не слушах просто внимателно. Добре. Кажете ни, очакват ли са наистина такива по-ниски сметки за потребителите? Със сигурност са доста по-ниски от януарските. Мисля, че вече доста от абонатите са ги получили. Тези, особено които използват електронната услуга, т.е. електронната фактура. Това има обективни причини, естествено. Това са температурите през месец февруари, които бяха доста по-високи. Отделно това, че месец е по-къс. И в крайна сметка едно така, може да се каже, че средно около 20-25% сметките ще са по-ниски за февруари спрямо януарските. Това е добре, звучи добре като процент. Да, то по принцип е нормално ли е, защото като тенденция? В последните години е стана нещо като закон в нашата държава. Да. Колкото може да се каже, че януари е най-студения месец от цялата зима. Независимо какви са температурите, той просто е най-студения от зимата. Минахме ли онзи пиков момент, в който да очакваме най-високите сметки за топло? Да, разбира се. Това бяха януарските сметки. Така че от тук нататък не можем да очакваме подобни, тъй като през януари месец температурата средномесечната клонеше към нула. Mm-hmm. От горната страна, но все пак към нула. Такова нещо скоро няма да се случи. Смисъл, следващия януари предполагам, че ще може да очакваме подобно нещо. Какво евентуално би могло да доведе до скок в сметките ни за топло? Това от тук нататък е промяна в цената. Какви са възможните предпоставки? Гледаме вече чисто в предвидимостта на ситуацията. До края на отоплителния сезон не остана толкова много. Даже доста от топофикациите, най-вероятно към края на март, ще постигнат условията за спиране на парното. Ако има и благоприятна прогноза за април, разбира се. Така че мисля, че този отоплителен сезон почти е зад гърба ни. Към момента температурите за месец март върват равни или малко по-високи от февруарските, т.е. пак не можем да очакваме по-високи сметки за март спрямо февруари, или поне малко вероятно. Така че следващите големи сметки, евентуално следващата зима, ако се промени цената. Чак тогава. Да. А тези проценти, които цитирахте преди малко, 20-25% по-ниски сметки, е за месец? Февруари. Да, сметките, които излизат в момента. В момента. Аз за това казах, че повече доста абонати трябва да са ги получили вече, от тези, които ползват електронна фактура, вече са им пратени. Добре, дайте да се вгледаме в един казус, който според мен, разнищвайки го, ще дадем полезни съвети на всички потребители. Да пробвам. Става въпрос за следното. Абсолютно се поставям себе си, хипотетично, в случая става дума за наш колега. Купувам си апартамент, който е обаче с топофикация, т.е. с топ. Така. Има натрупани сметки от порядъка на 1500 лева, например, от стария ползвател и собственик на жилището. Задава се въпроса какво ще се случи с тези сметки и те му обясняват на колегата, в случая влизам в роля на мен, че тези сметки са на стария собственик на имота. Да, обаче той ги получава като длъжник, че той ги дължи тези 1500 лева на топофикация. Как се действа? Това на практика е, може би, някаква техническа грешка, независимо за която топофикация става, просто е като не цитирахте. Предполагам, че за София, но няма значение където и да се случи. Това, освен техническа грешка, друго не може да бъде. Защото при промяна на собственост се промени партидния номер, който... Сменена е партидата, обаче говори, тези задължения пак са подписани. Да, говори за същия адрес. Да. Но тъй като остава едно общо звено, това е адреса или някъде му казват номер на инсталация. То остава същия, защото това са физически... на практика примерно радиаторите, уредите и така нататък, те са си едни и същи. Сменя се просто този, който трябва да се грижи за тях, да ги ползва и съответно си плаща сметките. Тоест има едно общо звено. Да. Номер на инсталация и два номера партидни, които са на отделните абонати. Стария и новия. Приемаме, че е станала някаква техническа грешка. Единственият вариант е това. Дайте полезния съвет как да действа един човек в такава ситуация. Купува апартамент, сменя партиден номер, обаче пак стари задължения на предишния собственик му се причисляват на него. Значи в момента, в който знае, просто трябва да се пожали, така се каже, да напише жалба, сигнал или каквото къде, и да иде в клиентски център.
Даже предполагам, че подобно нещо може да се реши буквално в клиентския център. Тук не е необходимо да се взимат решения от големи началници в Топлофикация София. Добре. И която и да е било друг. Благодаря ви, че обяснихте тази наглед ситуация, но очевидно се случват и такива грешки. Винаги стават и за потребителите хора това е важно. Така е, да. На финал сме на нашия разговор и изкушавам се да ви попитам, макар и това да не е тема на нашия разговор, доколко важна е политическата стабилност в страната в контекста на назначаване на шефове на регулатори и така нататък по отношение на работата на топлофикациите, взимането на решения, преценката по отношение на цената, която се решава да бъде упомената за определен период от време от страна на КЕВР. Вижте, аз лично и може би всичките ви колеги от топлофикациите нямаме притеснение по относно това кой ще бъде шеф, примерно, на Комисията за енергийно и водно регулиране. Тъй като тази комисия, независимо кой я ръководи, тя работи по съответния един набор, който не е толкова голям, от наредби и закони. Там вече какво трябва да прави комисията, как трябва да изчислява сметките, кои разходи може да признава в новите цени и кои не може да... Това всичко там е разписано. И на практика това не касае по никакъв начин личността на председателя. Той не решава, примерно, колко да бъдат сметките на хората или какви да бъдат цените на тази или онази топлофикация за един следващ регулаторен период. Така че в крайна сметка би трябвало и желанието на всички, този, който иде нов председател, на който иде регулатор, да, просто да е компетентен, за да може да ръководи това, тази институция. Нищо повече. Добре, и една прогноза за годината. Очаквате ли някакви стресения по отношение на цените? Пак се връщаме в началото на нашия разговор и казахте, че до началото на следващия зимен период на практика не очаквате някакви големи движения нагоре не, към... Разбира се. Ще малко е рано да прогнозирам къде ще, какви ще бъдат цените от новия регулаторен период от 1 юли, тъй като те първо се оформят заявленията, които ще подадат топлофикациите до края на март. Но така или иначе няма, това, което мога да кажа изрично е, че на практика към момента няма условия за увеличаване на цените на топлофикациите. Благодаря ви много, господин Георгиев, за това, че бяхте наш гост. Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикационните дружества. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно на политическия терен. Ще се приземим на този терен заедно с Росен Стоянов, професор Росен Стоянов и Димитър Ганев, така че останете с нас.